Да. Втората половина от кашоните, от трите кашона, ето какво представляват. Там ремуто. Да. Няма смисъл повече, реже си идеално. Ще ми е малко по-трудно рязането поради по-късата дръжка. А иначе това, че по-късо острието около сантиметър не ми създава дискомфорт за сега. Ето, може би се виждат песечинките от седянето на земята. Това исках да кажа днеска на Байван. Все пак има и някакъв абразив по картона, 100% който допълнително е предпоставка за захабяване. Не ти ли се струва, че може би с една идея по-трудно минава? По-късно на острието и трябва да прилага малко повече усилия. Затова. Този картон, например, е по-дебел. Не. По-тънък. Не е по-тънък, обаче по-лесно минава ножа. Просто се усеща. То даже може би се и вижда. Ето го закачих. Тъм става за това. Иначе го режа като масло. Ето тук вече почна късото острия да ми показва влияние, защото опира в щипка за отваряне. Ако искаш да се сменим? Не. Съм изморен. Това от другия кашон вече. Искам да ви уверя, че и двата режат еднакво количество и вид картон. Просто 4 картонени опаковки, разделени на половина, за да няма съмнение, че с един едно ще реждам по-тънък картон, а с другия по-дебел. Питам се да оползотворявам картона до край. Да не оставам големи парчета. Доста прилично. Много лекота, абсолютно режеш. Ето. Това шум просто не може да се обърка. Няма задиране, няма закачане.
Ако искате спрем и на последното парче, пак ще включим да видим каква е разликата. До тук върви като масло. Вече ти ще кажеш като усещане как ръката. Да. Мисля, че няма съществена разлика с киршото. Не. Не виждам до момента. Но му предстои това по-дебелия картон. Който е с по-давно тик. Много зацапа киршо. Но така да си отрежа даже и част от епидермис. Барабарска шона.